Или път така да кажа, ще говорим за два понятия. Оттам във връзка с формирането на субекта, въображаемото и символното. За антиедипа на Делиоз и Гатари ще ни трябва и реалното, така че е хубаво да кажем нещо така, за да направим контрасти. Добре, тогава ще подемем днес отново Лакан, преди да не стигнем до Делиоз и Гатари. Този път един по-късен Лакан. Миналия път, помните си, стигнахме до грубо началото на 60-те години, до 10-ти семинар от 62 и 3 година и разгледахме едни формули, които Лакан използва, което той измисли, за да разграничи своето виждане от това на Хегел и завърже своето виждане за желанието от виждането на Хегел за диалектиката на Господар и Робът. Много грубо обяснихме тези формули, но още тогава аз ви казах, че има нещо, което при конституцията на субекта в полето на големия друг, полето на големия друг е символния порядък, се появява като остатък и това нещо, което е остатък, това нарича обект малко А. Първоначално, в 50-те години той няма понятие за обект малко А. Четвърти, пети семинар, той го нарича метонимичен обект. Метонимичен защо? Защото никой означаващо не може да го хване и всяко означаващо праща към следващото в една метонимична верига, но всеки път то се оказва неуловено. И така, значи, едно от последните неща, които записахме, беше формулата на фантазма, задраскано голямо S, ромбче и малкото А. Формулата на фантазма очевидно ще се мисли по един начин, ако все още нямаме понятие за обект малко А, ако го мислим като метонимичен обект, или още повече, ако го мислим като малък друг. И съвсем друго ще е, ако ние го мислим като това, което се произвежда от като остатък от конституирането на субекта. Сега, какво ни дава формулата на фантазма, ако обектът малко А е това, което е остатък от конституирането на субекта? Това ни дава цялостния субект, нали? Цялостния субект, който е някаква митична и може да кажем фантазматична идея. Там, където субекта няма достъп до обекта на своето желание, този остатък, който се формира, там неговата цялост може да бъде само фантазматична. Така. Но къде е обектът малко А? Във въображаемото очевидно не е. Той има опора от образи, които поради самото това, че са негова опора, стават привлекателни образи, но той не е семен от реда на въображаемото. И виждаме, че той не е и от реда на символното, тъй като е това, което изпада тъкмо от полето на другия. Субектът се конституира в полето на другия. Това може да се каже по различни начини. Дори е до някъде подвеждащо да кажем, субектът се конституира, така сякаш той конституира сам себе си. Не, субектът е конституиран в полето на другия. Може да кажем, че означаващата верига настоява, инсистира, съжалявам за това, грубо звучащо на български понятие, докато субекта, който винаги е представен едно означаващо, той винаги стои вън от себе, той екзистира. Който винаги е вън от себе, той е в означаваща верига. Но порядъка на познанието, това място, което е място на означаващите, има дупка, зев. Думата на Лакан е дупка.
То е едно място, което е тхуе, продупчено. И тази дупка сочи към това, което не е вече от този човек и това е малкото. И така, наред с символното и въображаемото има и нещо трето. Сега, дали ще го наречем порядък, е въпрос, който сега няма да засягам, но със сигурност има нещо трето. Нека да кажем измерение, което е различно и което е измерението на реалното. Какво е това измерение на реалното? Реалното е това, което се е изплъзнало от символния захват. В този смисъл това не е реалността. Реалността е както и мислим, доколкото нещата имат своите места и своите разпознаваеми за нас. Реалността е символното. Тя определя място на субекта. Реалното е това, което е било изрязано, което е останало въпреки това. И ние как можем да съдим за това учение, че има нещо реално? Можем да съдим поради това, че нахуването на реалното прави пробиви в символното и в въображаемото. Нахуването на реалното за това как го свързва с травмата. С такъв тип преживявания, при които ние не можем дори да изговорим, да отговорим това, което се е случило. А какво означава, че ние не можем да отговорим това, което се е случило? Означава, че ние не можем да го подведем като означаемо под някакво означаващо. Не можем да го въздигнем в ролята на означаващото на нещото. То въобще стои в друг порядък. Объркало ни е означаващо. Представете си травматични преживявания, по които хората след това не могат да го... И затова овладяването на травмата е зашиването на прореза в символното. Това, което се нарича PTSD, Post-Traumatic Stress Disorder, на български посттравматичен стрес. То показва, че травмата, т.е. значи посттравматична травма, буквално от старогръцки, би дал да означава рана. И то не само някаква вътрешна рана, душевна рана, външно нормална рана може да означава. Обаче травмата трае. Травмата не бива да се казва това посттравматичен стрес. Травмата трае и за това има проблем. Така, тя трае като реално. Но реалното, което е толкова травматично, съжалено, то и привлича. С него е свързана една особена наслада, която не е просто насладата, давана ни от символното, която може да наречем фалическа наслада, поради причини, които няма да ги обясня сега, за да не го играем. Тази наслада, тя е някаква по-особена. За нея ще кажа сега някакви думи. Като се върна към дирекцията на господаря Ирова по един особен маршрут, който Лакан ни предлага в своя 16 семинар. Защо казвам особен? Защото, както и имплицитно при Кожев присъстваше, така и експлицитно в 16 семинар, Лакан свързва своето отношение към дирекцията на господаря Ирова с Маркс. И забележете, не с какво да е при Маркс, ами с принадената стойност. За съжаление, предполагам, че има и такива сред вас, които не са чели първият том на Капитал. Това е голям пропуск. До вечера да си го прочитат. Или да кажем първите 500. Както казвам, Лакан, нали, кой е чел Капитала? Никой не е чел целият Капитал, но поне всички са чели първият том. Защото Капитал има няколко тома. Така, незавършени. До третия повечето стигат. Така. Сега. Според Маркс, не според Маркс, според Лакан, господаря се отказва от насладата при битката на живота и смърт. При битката между две самосъзнания. Защо? Лакан, който държа антропологизиращия прочит на Кожев, казва,
Защото не може едновременно да пазиш купичката и да ядеш от нея. Значи, или я пазиш, или ядеш. Но това какво означава? Това означава, че предоставя наслада на този, който губи битка. За господаря, в този смисъл, в момента, в който той си конституира като господар, той губи нещо. И като ефект от тази загуба се появява нещо, което той нарича, Лакан нарича, принадена наслада. На френски изписано има един особен израз плю д или плюс д, като според това дали ще прочетем или няма да прочетем S на това плюс, то може да означава две неща. Или повече от съответното нещо, или никакво нещо повече. Тоест, ако имаме в случай плюс дюжви, то го писва и с тиренца, или плюс дюжви, ще имаме повече наслада и също никаква наслада повече. Именно за това плюс са като плюс value се превежда придадената стойност. Кога слага тук това дю? И прави тази игра. Значи това е наслада в повече, придадена наслада, но това е и никаква наслада повече. И ние трябва да задържим, защото това следва от отказа от насладата от страна на господаря. Така сега. Той казва, новото при Маркс е начинът, по който той подхваща труда. Не, че е нямало труд и преди това, но той открива това, че има пазар на труда. Ще ви кажа след малко, защото за него това е важно. Впрочем, Лакан има някакво особено виждане за Маркс. То не е разгърнато, но така. И така, както труда не е бил нещо ново в производството на стоката, така и отказа от наслада, за който отказ тук няма нужда да определя неговата връзка с работата, с труда, не е нов. Този отказ не е нов. И именно той е, обратно на това, което изглежда, че казва Хегел, онова, което конституира господаря, който от това възнамерява да направи принципа на своята власт. Това, което е ново, е, че има един дискурс, който артикулира този отказ. И който прави така, че там се появява това, което бих нарекал функция на принадената наслада. И това е същността на аналитичен дискурс. Така, значи виждаме, че това, което следва от диалектиката на господаря и роба, отказа от наслада, има своя аналог, не толкова при Хегел, който не е влиял тъкмо отказа от това, което прави господар и господар, а при Маркс. И има своя аналог при Маркс в онова, което Маркс нарича придадена стойност. Грубо можем да направим едно успоредяване, което е малко съмнително, защото никъде няма да усещате при Лакан от тези понятия между Маркс и Лакан. Маркс трябва да напише с червено, извинявам се. И Лакан подема потребителната стойност
и разменната стойност, както присъства при Маркс. Така че нека потребителна стойност и разменна стойност ги запишем в колонката на Маркс. Много набързо за тези от вас, които наистина не се чувстват в свои води. Потребителната стойност се определя от това дали нещо трябва за да се нахраниш, да си почистиш къщата, да си построиш обор. Така, значи вещта, доколкото ти е полезна за нещо. Тя има някаква потребителна стойност. Обаче тази потребителна стойност как може да бъде измерена? Тя не може да бъде измерена. Това, което ви казвам в момента, е в много огрубен вид. Нещо, имаш нужда от него, за да свършиш нещо друго. Или да, така, например, има нужда от храна, за да се нахрани. Разменната стойност е когато нещо, което на тебе не ти трябва, ти го даваш някой друг, а той ти дава нещо, което тебе би ти трябвало. Нали? Например, ти имаш кокошки. Кокошки с нас много яйца. Ти не можеш да защитиш яйца. Те ще се развалят. Имаш 20 яйца повече всеки ден. Тези 20 яйца искаш да ги дадеш, защото ти умръзна да дадеш яйца, искаш да дадеш пържени картофи, салат от домати, краставици, някакви други неща. И сега искаш да размениш картофи за домати и краставици. Добре, обаче, как да знаем колко яйца за колко домати и краставици? Очевидно това може да варира по договорка, но ако си представите пазар означава, че всяка стока се отнася към всяка друга, за да може да се търгува. Но как се отнася към всяка друга? Означава това да има някакъв общ еквивалент. Този общ еквивалент ние можем да мислим като една стока, която е извадена от порядъка на стоките, така че всички стоки са приравнени към нея. Първоначално това са били златото е такова нещо, но някъде са били мидички или някакви такива неща. И сега вече ние имаме един пазар, в който знаем всяко нещо колко струва. И яйцата са леви 60, ако са 10, яйцето е леви 16 стотинки. То може да е велик ден, може да е друга цената, не знам, аз така или не разбира много от яйца. Доматите струват тези колко си килограма. Значи ние, как се определя обаче тази цена на нивото на размяната? Кое прави, че това струва толкова? Много набързо казано, вложения труд. Значи влагам определен труд, но труда винаги е много така и конкретен индивидуален. Затова трябва да ни понятие за абстрактен труд. Но все пак имаме. Според това колко време си вложиш да се научиш да правиш следното нещо, колко време ти отнема производството и прочее, значи това се приравнява, има и абстрактен труд и въз основа на него стоката получава следната цена. Само че стоката получава тази цена и след това ние вече не виждаме вложен труд, ние виждаме една стока, това вече не е вещ, не е обект, това е стока, която сякаш толкова си струва. Значи, марката не си струва толкова, това е ефект на разменната стойност. От това може да постича стоков фетишизъм, препоръчвам ви средната глава от капитала, но всъщност тук трябва да видим някакви човешки взаимоотношения и някакъв вложен труд за производство. Така, сега, имаме разменна стойност, имаме потребителна стойност. Обикновено, когато даваме едно нещо, аз взимам нещо друго, което ще ми трябва. Това може да мине през един посредник, който са парите, може да мине през няколко посредника. Но това не е много важно за нас сега. Разменната стойност приравнява всяко нещо към всяко друго. Но разменната стойност е стойност на неща, които са, т.е. те са приравнени. Т.е. ние там не можем да имаме печалба, защото всичко е еквивалентно. Всички неща са еквивалентни. Откъде идва печалбата? И това е най-големия въпрос, който отговаря Маркс. Как се появява така, че стоките струват толкова колкото струват, с оглед на вложения в тях труд, а пък все пак някой печели. Интересното за Маркс не е, че някой може да излъже.
ако някой просто лъже и примерно поради вложен труд нещо струва 5 лева, той решава да го продаде на 7 лева и след което прибира 2 лева, за него това не е интересно, грубо казано. Това е скучно, това е пладнешки обир и то не може да трае дълго. Ако трябва да функционира като система, трябва да има някакъв друг механизъм. Това, което открива Маркс, е, поне според една от най-стандартните интерпретации, която тази на Енгелс, който излича това от Капитала, го подчертава неколкократно, и то присъства там несъмнено, въпреки че има и други интерпретации, и ако ще се по-внимателно втори, трети, то и така нататък. Това, което можем да кажем най-набързо, с оглед на нашето занятие, е, че капиталиста, т.е. производителя, той плаща не за извършен труд, а за работна сила. И той плаща за работната сила, така че да се възпроизвежда. Така че ти да можеш да си купиш храна, да се нахраниш, да можеш да си платиш наема, да си купиш прах за пране, да си чисти дрехи, защото в нечисти дрехи твоята трудоспособност намалява. Така че плаща се за възпроизводство на работна сила. Само че това, което е, така се трика, е, че има пазар на труда, нали, където ти подава своята работна сила. Въртката е в това, че според тази по-банална интерпретация, че на тебе ти плащат за работната сила, но също ти използват твоя труд. Те ти плащат да можеш да си възстановяваш работната сила, така че да работиш 8 часа на ден, но труда, който ти извършваш през това време, всъщност струва повече. Разликата е принадена стойност на продукта. Защо? Защото работната сила, да кажем, е условно ще го означаваме с числа 5, за да можеш всеки ден да идваш на работа и да работиш. Но вложеният труд е 7. И тогава е това, което става тук. Това е много грубо обяснение, но няма да ми посетя. Тези две, които остават, тя ги прибира производителя, е там капиталиста, който е капиталист, доколкото не си ги трупа като някакъв скъперник, доколкото веднага ги влага отново. Да кажем, ще вземе още един работник, ще отвори нова фабрика или нещо друго. Така, това е много, много грубо обяснение за това как се получава принадена стойност. Нека да запишем към тези две стойности и принадена стойност. И да се върнем към Лакан. На мен се струва, че Лакан тръгва от една интуиция, която е свързана с това, че принадената стойност отговаря на желанието. И отново да ви прочета нещо, което той казва тук. Той казва, има един дискурс, който артикулира отказа от наслада. Но ако има един дискурс, значи това означава, че този отказ от наслада се артикулира в рамките на някакво символно поле. Нека да ви кажа от сега, след малко ще има още две думи за дискурса, но от сега дискурса за Лакан от 15 семинар на сетне е разбиран като социална връзка. Така че, ако принадената стойност отговаря на желанието, ние грубо можем да разпределим термините в диалектиката на искането и желанието. Нека да си ги припомним: нужда, искане, желание. Нуждата е биологична. От момента, който бъде преведена през езика, се появява искане, което винаги искане за любов е безусловно. Но това е нуждата в полето на символния порядък. И най-сетно това, което е като остатък, е желание. И тогава изглежда, че ние можем да търсим нуждата като като структурен еквивалент на потребителната стойност, искането, което е
артикулирано в полето на големия друг, като еквивалент на разменната стойност, и V7 е желанието, което е еквивалент на придадената стойност. Така, нека да кажем за тези две графи разменна придадена стойност, когато искаме желание, че ето тук ще имаме при разменната стойност искането големия друг, а долу ще имаме остатъка, т.е. обекта малко а, което Лакан ще нарече придадена наслада. Сега ето ви един цитат казва, че не може да се произведе без един обект да бъде загубен. Този обект за него е обектът малко а. И продължава. Субект е това, което може да бъде представено от означаващо за друго означаващо. Нали? За това говорих много, ще говорим се едно пак набързо. А това не е ли калкирано върху факта, че в това, което дешифрира Маркс, а именно икономическата реалност, субектът на разменната стойност е представен според потребителната стойност. Именно в тази грешка се произвежда и изпада онова, което се нарича придадена стойност. Много странно твърдение, ако не вземете предвид това, което ви казах току-що. За нашето ниво, единственото, което се брои, е тази загуба. И вече не е идентичен на себе си, субектът повече не се наслаждава. Нещо е загубено, което се нарича, загубата се нарича придадена наслада. Така, това е много странно, което ви пожелах току-що, ако мислим марксистски. Поне марксистския смисъл на дискурсите върху Маркс от предните 150 години. Какво обаче сякаш ни казва Лакан? Ако от потребителната стойност извадите разменната стойност, се получава принадената стойност. Отново звучи малко странно, но това е, което се получаваше при нуждата и искането. Когато от нуждата извадим искането, остава желанието. Но това желание, това вече не е нужда, това не е биологична нужда, въпреки че така, значи принадената стойност не може толкова лесно да бъде преведена, но така, какво е голямото откритие на Маркс за Лакан? Това е откритието на пазар на труда. Сега, проблемът е, че разменната стойност предполага еквивалентност. Нали? Тя предполага еквивалентност. Но в момента, в който продуктът излезе на пазара, ние казваме, има нещо повече в него, което позволява да има печалба. Има нещо повече от, така да се каже, себестойността на работната сила. На мен ми се струва, че на няколко места Лакан е на границата да обедини или смеси по не много артикулиран начин придадената стойност и стоковия фетишизъм. Но сега ще ви обясня, защо мисля, че той не прави тази грешка. Полето на еквивалентността може да наречем поле на знанието. Поле на знанието. Значи, това поле на знанието може да го мисля като запас от връзки между означаващи и самите означаващи. Значи, това е полето на големия друг. И така, когато едно означаващо представи субекта пред друго означаващо, то всъщност го представя пред всички други означаващи. Сега ние тук може да напишем S2 и да мислим за това S2, значи S1 представя израстването S пред S2. S2 като знанието. Това са всички други означаващи. Значи това не е много означаващо. Мине, когато ви го написах, това не го обясних, но това не е много, това е
трезорно означаващо. Нека не може да го запишем и така, това. Но ако останем на това ниво, отново казвам, не виждаме как се произвежда придадената стойност. И отново да се върнем. Значи, вписването на субекта в големия друг, в означаваща верига, вписването на субекта в А, което има грубо такъв вид, означава, че трудът не е просто труд, а е част от пазара на труда. Не това казваше Лакан. От тук се получава този остатък, който е принадена стойност или принадена наслада, който винаги липсва в А. Нещо ще липсва в А. И който Лакан от една и седна на сетне ще записва под да бъдем тук S2 под S2 като малко А принадена наслада. Ето, нали, такова е движението. Субекта е представляван от означаващо пред друго означаващо, което произвежда остатък малко А. Този остатък, той липсва в А, но той същевременно движи производството все по-нататък. Значи, ето ви логиката на капитализма и не случайно в 17, когато Лакан въвежда тази формула, която е формулата на основния тип дискурс, един от 4 на дискурса на господаря, той говори за капитализма. Това съвсем не е случайно, не е просто друг на времето, а е свързано с тези неща, които ви обяснявам сега. Така. Имах някакви царки, които иска да ви прочета. Понеже времето напредва, много набързо да покажа как се случва това. Ако имате едно означаващо към всички означаващи, нали? Означаващото е субектът с другите означаващи. Но само това означаващо е част от означаващо, нали? Следователно, ние можем да кажем, че цялото това също е А. И сега можем да заменим ето това А с тази формула. Но това цялото също е А. Сега можем да заменим това А с тази формула. Но това цялото също е. Не знам какво ще се разбере от тези мои думи на запис. Така, само да кажа, че тази схемичка я има описана в официално публикувания 16-ти семинар на страници 57-59. Това означава сериално, значи някаква серийност. Но същевременно посочва към неуловимостта на
голямото А като такова. Това е знанието, което никога не може да бъде изказано. Лакан го нарича първично изтласкване. Така, първичното изтласкване е това. Първичното изтласкване, следователно, то вече когато имаме нещо конкретно изтласкване, то е свързано с определено означаващо. Но общото знание винаги остава в някакъв смисъл вън от нашия контрол. Това е уловката. Сега, значи така, нещо винаги остава вън от описуемостта, така да кажа, на големия друг. Но тази неуловимост на какво се дължи? Тя се дължи на нещо, което обягва на самия голям друг. Това, както знаете, е обектът малко А. Какво е обектът малко А? Ако приемем, че А е знанието. Обектът малко А е дупка в знанието. Дупка в знанието, което ние може да се питаме да си представим. Това е реалното, разбира се, което влиза в този момент. Това е, казва Лакан, самата структура. И така, да се върнем малко към Маркс. Значи, ние виждаме, че има един пазар на стоки, който сякаш определя тяхната цена. Но според него Маркс разкрива, че има и пазар на труда. Но тогава ние отново имаме еквивалентности. Няма да отнасям тези две нива към двете нива на графа на желанието, което е нещо, което би трябвало да направим тук. Но просто ще кажа, че ако имаме еквивалентности, при съотнасянето на едните еквивалентности към другите еквивалентности, ние отново би трябвало да имаме еквивалентности, но имаме нещо в повече. Ето това в повече, което е от страната на труда, на вложения труд, за Лакан се появява онзи остатък, който в икономията на субекта би трябвало да се произведе като обект малко А. Защото имаш пазар на труда, където обаче се продава не труд, а работна сила. Но когато този вложен труд доведе до цена на стоките, имаш отново пазар на стоки, но там вече имаш такива. Това е грубо обяснение, се опитам да реконструирам, което да каже Лакан. Така ми струва. Така, значи, превеждаш едното в другото и се получава един остатък. И този остатък е остатък за капиталиста. Нали, придадена стойност. В този смисъл той идва от към труда. Труда, който не е все пак има как се каже, измама, която може да наречем, тя има исторически форми, експлоатацията е такава историческа форма. Но възпроизводството на работната сила не отговаря на цената на труда. Да. Към страната, как Защо? Защото имаш два пазара. Пазар на работна сила, пазар на стоки. Но като превеждаме един в други, се получава нещо повече. Къде идва то? Това е въпросът. Да. Но какво означава, че имаме пазар? Това означава, че ние сме в големия друг. И така, значи, работника върши повече, отколкото големия друг може да поеме. Това произвежда придадена стойност. Защото големия друг е място на еквивалентност. Това си е Маркс. Да, но това вече е Лакан. Разбира се, Маркс, естествено, да. Но Маркс не говори за голям друг. Не за голям друг. Да. Но за мен тъкмо тази връзка с големия друг е важна поради следните преводи. Първо, ние мислим вече определена връзка между труд, знание и наслада. Нали? Това е едното, което и така, после мислим за някаква дупка, някакъв пробив в знанието, някакъв пробив в насладата, защото Лакан на едно място казва какво е това S2, какво е това S2, което е знанието.
това е робството или насладата, значи тя защото директно е насладата, която е отречена от Господаря. И на тази форма, която ви изписах преди малко, тя не е да отбележа придадената наслада, обект малко е онова, което то е произвеждано и което движи цялата работа. Господаря, да се върнем към диетата на Господаря не знае какво прави роба. За него е важно нещата да вървят. Кой е агента? Агент е Господаря. Ще го пишем агент. Тук за сега. Значи, позицията на S1 е позицията на агента. Под нея е позицията на истината на този агент и това е в случай с господарския дискурс, за който говорим в момента, субекта. Място на S2 Лакан по-нататък ще означава други начин, но първоначално означава като работа. Знанието, това е работа, труда. И най-сетне отдолу имаме продукт, това, което се произвежда. И на това може би ще спрем се малко, като говорим за Делос и Гатари. Именно идеята за малко това като производител, като нещо, което кара да работи някакво производство и онова, което на етапа на писане на Антиедип се е сторил привлекателно за Делос и Гатари. Това ще може би се малко. Така. Сега, въпросът е, че в цялата тази работа ние виждаме как знанието не е достатъчно. Сега, какво означава първично изтласкване? Урфердренгунг. Означава, че има едно знание, което никога не е узнато. Но освен това и самото знание не си е достатъчно. То винаги изпуска нещо. Времето напредна. Не, няма да ги свършим нещо, поне да ги почнем. Виждаме тук първо как отказа от наслада от страна на Господаря оставя насладата от страната на роба, който ще се труди. Но тази наслада, която е оставена на роба, тя вече, така се каже, тя не си струва. Онова, което си струва, е загубата на насладата, която остава за Господаря, която произвежда обекта малко а. Придадената наслада. Придадената наслада е свързана, както нееднократно подчертава Лакан, с загубата на насладата. Ето ви някои бързи цитата. Ако Господарят от самото начало обвързан с риска, той е тъкмо, защото той оставя насладата на другия. Това обаче означава, че става дума за нещо много повече от живота. Този риск, той е свързан не с риск за живота. Става дума нещо повече от живота, така няма да хвърля повече време за този цитат. Добре, няма да се повече цитати. Виждате колко
колко трансформирана се оказва цялата тази диалектика на господаря и роба у късния Лакан, 16-17 семинар. Това не е много късен Лакан, но все пак края на 60-те, началото на 70-те години. Реалното е свързано с една наслада, която е трудно поносима, която е наслада, произведена от загубата на насладата, която функционира като разрив, като пробив в символното и която е травматична. Но производството е на това ниво. Поне, да кажем, капиталистическото производство, при което имаме принадена стойност, с която да може да бъде влагана в разширяване на производството. И мислих още нещо да кажа, свързано с... Добре, нека да спра до тук. Мисля, че добре да тези информация. Но да, късния Лакан, защото това е все пак доста по-късен Лакан, този, който се занимава миналия път, действително вкарва така допълнителни усложнявания. Това не е точно, както виждате, все пак някакво отмяна на цялата тази ос, която се движи от господаря и роба на Хегел, през служебни други неща. Просто има едно много непрекъснато усложняване, особено при самия Лакан, на цялата тази конфигурация, която естествено така вече е доста далеч от дори изходите предпоставки на самия Хегел. Това е ясно, предпоставки на самия Хегел не са свързани с такова едно конституиране на субекта в едно такова социално несъзнаване, но напротив, нали, така някакси субекта си го има винаги при Хегел, той е тази начало, дори в тази съдебната сигурност е някаква страна, просто той все още не се е напълно постигнал като това, което го има, онтологически някак си го има субекта изначално. Но така, действително Лакан много мощни такива и много тънки такива усложнявания въвежда тук. Именно така допълнителни такива спирали на тази диалектика, която тръгва от Хегел, започва да работят, като направо в някакъв смисъл преобръщат самия субект, разцепват, което там, както той обича да го изписва, така с тази разделеност, субект е едновременно несъзнавано, съзнавано, въображаемо символно и така нататък. Никога не е интегриран. Това, което би му позволило да се интегрира, е това, което винаги се сплъзва в тази рамка и това е реално. Нали, така някакво такова разбиране трябва така някакси да вече свежещо, да изведем как се развива това говорене на Лакан и във връзка с говоренето на желанието. Сега вече ще се насочим, едва ще свършим днес. Ще свършим следващия път, може би. Преди да почнем дискусия с Вишеното. Към книгата, така скандално известната книга на Делиоцки Триант и Дип с подзаглавие Капитализъм и шизофрения, която книга тези двама автори пишат 1971 година, т.е. преди този 16 семинар, в който днес говори Дарин, но в някакъв смисъл след тази по-ранна концепция, или поне по-ранна версия на същата концепция, на Лакан, разгледането от по-ранните семинари, с които говорихме миналото. Сега, да кажа все пак някакви такива съвсем въвеждащи думи. Гатари, не знам да знаете, Гатари, например, е психоаналитик. И то по времето, когато излиза тази книга, все още е така доста активен участник на самите семинари в Лакан. Сам е в работи до края на смъртта си. Работи в една психиатрична институция, която е така силно лаканиански ориентирана. Там тя управлява по това време клиниката Лабор, управлявана от един така директор, който е така лаканианец, самия Гатари, тя е много експериментална така психиатрична клиника, като така не следва тогава артикулираните методи на психиатрично лечение, tako влияно по някакъв начин от Лакан. И Гатари по това време, когато излиза тази книга,
до голяма степен се бори, заедно с една други ученици на Лакан, за това да бъде признат, ако има нещо общо с диалектиката на Свободен и Ролф и Хегел. Тук точно тази способната борба за признание, само че тук е случай от страна всички искат да бъдат признати от Лакан, Гатари иска да бъде признат като правилен интерпретатор, последователно и развиващ Лакан, за сметка на една друга група, която е до голяма степен свързана с самата дъщеря на Лакан, нейния съпруг, които са такива между така че Лакан има странно отношение към Маркс, дъщеря му и цялата група около нея са си много марксисти, съвсем директно, при това маоисти, докато Гатари е по-скоро малко троцкист, т.е. има някакви такива деления вътре. Не малко, много и те са се били. Да. Майко, който разбира, че... Не, има период, където са в примирие преди това. Те са сложни дълги истории. Има да там организират такива подобряване на тайни, сложни работи. Но това е все пак отпреди културната революция. Културната революция започва вече сериозни изцепления. По отношение към културната революция. Както е. Това са някакви подробности, разбира се, няма. Не, че не са важни, напротив, са много решаващи. Но важното е, че между другото на тази книга така изглежда някакси име на така книга, която е написана срещу Лакан. Срещу всичко, което говорихме. Срещу цялата тази традиция, която върви още от Хегел, през Кожев, нали, и така нататък. Нали, Батай да го сложим с скоби, защото така има така опит за едно съюзяване точно с концепцията на Батай. Нали, някакси очевидно насочено срещу психоанализата, имаме компонент на психоанализата, липови комплекс, липовата фаза в конституирането на субекта. Но всъщност, когато била замислена тази книга, и Делез и Гатари са мислили така малко и много, че по-скоро Лакан е много позитивен персонаж в цялата тази история, който позволява в малка степен някакви неща, като неговата концепция, като тези идеи, особено тези, които е миналия път, да отворят в психоанализата, поне вариант, който тя по-традиционно се практикува от Фройд насетне, някакво така по-продуктивно за тях. Тоест, самият Гатари поне си е мислил и се надявал, че това е съвсем съгласие с Лакан. Или поне е някакво развитие, позитивно, тръгващо от Лакан. Не става въпрос за някакъв вид как кажа, опит за преодоляване на дяхна на Лакан, каквото между другото ще става по-нататък. Всичко това Жил Делез Феликс Гатари пише по-късно и други книги заедно. През 80-те години пишат една книга, която на български е преведена като 1000 плоскости, където вече Лакан и цялата концепция на Лакан доста така остро критикувана. Лакан всеки път почти се появява така, с нещо позитивно. Делез от друга страна е философ. Значи, Гатари е психоаналитик, много замесен в тези истории с Лакан и така нататък. Само да за Гатари от самото начало на семинарите на Лакан, от първи семинари там, когато той е на 22 годишна възраст, а още преди това, още като е на 20 годишна възраст, вече е чул че има един човек Лакан, който пише някакви интересни статии, още преди исторически период. Реално точно този Ури, дето е шеф на... Той го запознава с Лакан, още като той е просто някакъв стажант там, който отиде да помага в психиатрични клиники и така нататък, и оттам тръгва цялата работа на живеята на самия Гатари и учи философия, но практически цял живот се занимава с две неща. Едното е тая работа. Групи от шизофреници в лабор. Има всякакви и нещо. Всякакви параноици. Групова терапия е било това, което се практикува. И от друга страна, нека много активна политическа дейност. Най-сложна храна. Делез от друга страна пък е философ, който е много класически философ в координатите на тогавашната френска философска сцена е, така да се каже, много класически философ, доколкото той преминава през всичките
фази, етапи на така съвсем официалната линия на придобиване на така, право да практикува, да преподава философия, пише, вече е написал така две докторски тези, там се пише две, се пише една. В Франция по това време голяма и на малка. Малката е по-голяма проблема. Голямата, но с нали, идеята за малко голямата, те са по-тесен фокус, трябва по-широк фундаментален фокус. Както и да е, самият Делез има много така, по времето, когато пише книгата, много така тангентна връзка въобще с знание за това, какво се случва при Лакан. Споменава го в предишната си книга, използва това, което знае така ефективно и доста така оригинално, толкова оригинално, че самия Лакан, вижте колко оригинално да използва, така е проявил голям интерес в фигурата на самия Делез. Неговото въобще, отношението на Лакан към учениците му, въртително. Бях гледали такива като Делез, които хващат без много да знаят за какво става дума и си измислят, какво казва Лакан. Проявява страшно силен интерес и даже го карал специално там да срещат и го карал всички да го четат. Както и да е. Специално представя книгите му в семинара си, къде семинар там има отделение няколко места на Делез. Това е пак преди да се случат всички тия скандали, които ще кът като рецепция на тази книга. Тази книга, както виждате, някакси израстват тези сложни дошлители и сплита мотиви на по-ранната философска концепция на самия Делез, изработена в малко по-различни за ключ. Макар и дори там с връзка по някакъв начин с Фройд, по-скоро на управление места. И мотиви, изведени, така някакси изобретени от самия Гатари във връзка с определени концептуализации на психоаналитичната терапия, които сам той се опитва да прави. Само да кажа, Стоби за Делез, докато го представяме, Антидип излиза 72 година, но към 72 година Делез има издадени колко? 7-8 книги. Да. Това време много така престижен, точно заради тази институционална тежест, която всъщност успял да натъпва около себе си, вътре в академичната философия, но също не е такъв популярен философ, като ще става всъщност след тази книга. Която между другото е, може би в някакъв смисъл и това мнозина го казвате, може би най-слабото от всичко, което е писал. Гатари, знам, винаги писал малко или много по-слаби съчинения, не за друго, защото той има много особени дори притеснения, стихове, неврози, относно собствената си компетентност, способност да бъде мислителен. И тази книга е възникнала някакси от тяхната колаборация, като така също някакси сложна, голяма част от нещата са написани от Гатари, но така подложена на някаква мощна философска дисциплина от страна на Делез и цялата така гръбнак, концептуалния гръбнак на всичко, което е написано от Гатари, някакси толкова видно изработено от Делез, доколкото има препадки директно към по-ранни негови концепции. Делез карал Гатаристовите като станало веднага, още преди да се пие кафето, да формулира някъде към 5-6-10 идеи. Вписани вид. И до края на деня да ги... А сега трябва да дисциплина. Да, такива неща. Въобще станали такива отношения, те са били точно приятели. Тук се говори много за шизофрения, действително Гатари има общо взаимодаване с конкретни шизофреници и така нататък. Делез да се пева пари на такива неща. Въобще, така, самият той има малко така особено лично. Не е пускал никога в Париж, Фатал, където е роден. Странно добър. Както и не, но със сигурност тази книга има някаква така и по-непосредствено вече социален контекст, отвъд просто това какво се случва между лаканианци, ученици на Лакан, някакви марксисти. Това е книгата, която веднага възприета, която излиза като някакъв отзвук от огромно събитие, което се случва в Франция, само някакви по-рано, 68 година, така прочутата неуспяла майска революция в Париж, в Франция. Най-вече Париж е малко или много, особено хипна точно около
център градски. Предполагам, знаете, че тогава в голяма степен процесите в 1968 година във Франция тръгват от едни стачки на студенти, окупации на университети, нещо, което така не звучи много познато. Тръгват, само че вече там логите прекъсват, тръгват от студенти, но после някакси спонтанно се появява една солидарност от страна на работниците по фабрики навсякъде из Франция. Да, и миньори, които пак са работници. Мини фабрични работници, които обявяват дори срещу собствените им профсъюзи, обявяват национална стачка, в която участват някакви милиони, много. Правителството реагира доста остро, пребитки, насилие, опити за изземване, нещата вървят към тесистна революция. И тя прекъсва. И тя прекъсва по особен начин, прекъсва най-вече губи пара, в момента, когато Френската комунистическа партия се съюзява с правителството, с договарят се и изоставят всички протестиращи. Това се случва в 1968 година, или поне така преживяват всички това, което се случва в 1968 година. И предателство на синдикатите. От началото ги подозрителни за всички намеси. Но много се разчитаме на това, така скажем, организационните структури на левите партии. И те са, така да скажеш, предсакали самата революция, с която съществува. Тази книга се възприема буквално като някакси концептуално въплъщение на всички тези процеси, които някакси са пришли. На всичко това революционно желание, въобще е отворено тук за желание, което вече трябва да някакси да бъде отмислено като политическа категория, като политическа категория също така вече със сигурност е изтръгната от идеята за политическо представителство, включително конкретно. Също големи проблем по отношение на желанието е точно репрезентацията. Гледна точка на тази книга. Сега, съществуват се такива контексти, но все пак най-важното нещо, което тя се каже още от началото за този проект, във връзка с всичко, което ние сме си говорили сега за желанието, тръгващо от Конрад Хейгел, е, че може би, тук може да се спори, както е констатът при Хейгел, но поне от Кожек на сетне, непрекъснато в това говорене за желанието се показват едни такива мотиви, особено видни при Кожев, на едно такова разграничаване на процесите на желанието, като желание на желанието, всичко тази диалектика, разграничаване естествено между човешкото и не човешкото природа. То остава дори при Лакан. Значи как остава, на какво равнище остава? Остава на това равнище, на което символното се превръща в някаква пречка към реалното. Реалното е стъпва само като пробив в символното, в културата, в социокултурната действителност, което обитаваме, някъде да се случи някаква дупка, както беше написано. Да не само така и на нещо, като реално. Тоест само вече към една култура, която някакси препокрила и е блокирала нашия достъп. Дори до телата, например, такива неща. Ние си имаме само като фантазия, въображаемо, образ в огледалото или само като език, думи, култура, речи, но никога така няма никакво такова природно отношение. Сега, Дельоз специално, за разлика от почти цялата френска мисъл по това време, почти цялата, не съвсем цялата, е много критичен и скептичен към това фундаментално за най-общо казвам идващо от структурализма. И не само структурализма, деление между природна култура, като фундаментално неизбежно. Това е на лице при Лакан, по друга форма е на лице при Кожев, въпреки че няма нищо общо с структурализма, но по времето, когато се пише тази книга, вече структурализма е много ясно предмет на цялата тази работа. Разделението между природа и култура при Клод Леви-Строс, например, е много ясно изведено, че това е задължително. Това определящо за всяка култура.
Всяка култура чертае по произволен начин, заради самата произволност на знаковите отношения, които изграждаме култура, по произволен начин чертае винаги някаква разлика между природа и култура. И това е фундаментално за това да има култура. Значи всичко е така някакси. Природата е стъпна само пак от култура, която чертае себе си и чертае природата, като две различни области, т.е. пак в някаква знакова диференциация, която си остава изцяло от страната пак на културата и езика, а не от страна на самите неща. За Делиоз, завържете да кажа какво ще прави Делиоз преди дори още антидик, но това е важно и тук. Значи, забележете в символното на Лакан на диференциална система. Строго погледнато, реалното при Лакан е нещо, което не е диференцируемо, може да бъде значение. Това не е диференцирано в някакъв смисъл. Той говори за такива неща, че символното е така прорез в реалното. Така се изгражда себе си, т.е. подразделя реалното, някакви обособяване. Това са тези единици, знаци така нататък на културата, отделните неща, които знаем, всяко кое си е мястото и така нататък. Значи, символното е диференцирано, реалното не е. Това малко простяване, принципно натам да видите нещата. Определеност не е така. Просто не е така. Диференциалността характеризира реалното не по-малко от езика, не по-малко от културата. Самата природа е диференциална. Така е саморазвитие. Така че тук няма противоречие между други неща. По условие. Няма произволна съзнание. По условие. Доколкото действително има някаква логика в това отношение между диференциалността на културата и диференциалността на природата. Макар че аналогия вече се каже твърде много. Културата възниква от природата, точно като продължение на самата диференцираща работа в самата природа. Битие. При Делиоз. Това естествено е важно. Защо? Защото самата книга започва с едно такова силно позоваване на науката на диференциите, като някакъв източник, догадка относно тъкмо това, че няма и не може да бъде удържано еднозначно и категорично и така някакси точно психоаналитично блокиране на достъпа до реалното от културата. Напротив, има едно идентичност на човек и природа, преди да тръгнат едни вторични процеси, които ще създадат едвата първа някакво диференциране, което е малко и много винаги иллюзорно, репресивно, потискащо някакво насилие върху природата, което изглежда скандално. Преди е онтологическо преди. Да, не е време. Няма нищо. Това го има до всеки един момент. Това е онтологическо, така приоритетно. И приоритизиране. Макар че ние сме дали да четат началните страници и там това го има. Да, това е директно казвам. Аз бих да намерим дори цитата, ще поставим един такъв въпрос. Защото те пишат, че ето ли е цитата? Вече на 16. Вече не съществува разграничение човек природа, човешката същност на природата и природата същото на човека се отъждествяват природата като производство или индустрия, т.е. също така и в родовия живот на човека. Това е вече препад към Маркс за рода. Това е цялото, което търсех. Но вижте, човешката същност на природата и природата същност на човека се отъждествяват в природата, като производство или индустрия. Но типичен обрат, който бихме очаквали от спекулативния идеализъм, е да кажем, че човек същност на природата и природата същност на човек се отъждествяват в природата, еди как си. А как се отъждествяват в човек? И тогава би имало друга врътка. Ако кажем, че имаме човек и природа и че се отъждествяват може да стъкнем за движението и при шейдинг. Да. И аз се запитам, не просто така. Значи, има предвид тук
това говорене, това да случайно се сложи стиренца, да покаже, че тук не става въпрос за това разделение. Няма да първо разделението, където после те трябва да се отъждествяват нещата. Въобще, отъждествяване е голям проблем, само по себе си, понятие, разбираме стандартно, диалектически, като цел на някакъв процес на цялото това освояване, за самия Делез, доколкото той в предишните си книги, философския си фундаментален проект преди това, говори точно против идеята за диалектичност изобщо. И против диалектиката, именно като водено търсене на някаква идентификация, на отъждествяване. Като един процес, вместо това, той се опитва да описва процесите в природата, като битието, по-скоро, философски казано, като един процес на едно различаване, на различие, само различие. Чисто диференциално. Така че, все пак, това, което избягва, така да се каже, разбира се, това началото е пълно цитат, това пак е някакво цитиране. Тук има много цитиране на Маркс, буквално в този цитат. Това е като обръщането, което прави Маркс на Хегел. И то пак е вече цитат от Хегел. Маркс настоява, нали, че така сваля от небесата на идеализма, диалектиката, и го превръща в материална диалектика. Конкретно човешки практики, и на самата материя. Това по-скоро цитат, това не е съвсем твърдо изказване, ангажирано изказване, теза. Но все пак е някакъв ключ към това, какво се опитвам да направят и да кажат като Делезската в тази книга. Да, идея само да се включа с втора скоба. Удивително е нежеланието им да приемат хегелианското у Маркс. Дори като ситуация, пак би трябвало да оформим нещата, да видим. Сега това Добре, да затварям скоба. Това може да го обсъдим, между другото, защото това е интересно и важно, но ще трябва да говорим за други неща, не за тази книга. И тогава става сложно. Но не за тази книга само, защото добре, така ще повтарям въпроса, ще го изостави, евентуално ако остане време следващия път ще говоря. Делез, философски проект, който седи като някакъв фон на това изследване. Оформя собствения си философски проект срещу този на Хегел. Директно. Просто казвам Хегел. Не. И това изглежда така, сякаш някакъв много лесен и простичък жест от страна на самия Делез. И това не е така. Самият Делез е критичен към Хегел с едни много странни оговорки, които трябва да се направят. Критичен към Хегеловата диалектика с едни странни оговорки, които трябва да се направят. Той се опитва да смени логиката на самата диалектика. Да не е базирана на противоречие. На вариативност. На вариативно различие. Така че, по-скоро това, което винаги е предлагал, е някакъв вид пренаписване на цялата диалектика. Пренаписване на Хегел, просто пренаписване на цялата философска традиция на модерността. Има пренаписване на Кант, което също е важно. Така че това казване не на Хегел е казване не на Хегел в един определен смисъл. Предишното съчинение, което писал самия Делез, се казва логика на смисъл. Самото заглавие вече ме праща към една книга посветена на Хегел. Буквално. Логика на опита и на преживяването от Жан Иполит, един от коментаторите на Хегел. Книга на Жан Иполит, посветена на логиката на Хегел. Въобще има едно постоянно такова хем полемизиране, хем едно такова преобразуване на самия Хегел. Има един постоянен скрит дебат на самия Делез с Алтюсер, с начин, в който Алтюсер пренаписва диалектика. Някакви изглежда, спомнявам се. Така че, по някакъв начин тази книга много скъсва на пръв поглед с това, което е наследено от философската линия, тръгваща от Господаря и роба на Хегел. Нещо от този дебат е винаги някакси докомбиниращо в цялата разгръщане на проекта. Очевидно Маркс настоява, че диалектически философ и говори за противоречия, социални противоречия, изблъсък между класи и така нататък.
което е някакси като сблъсък между класи, е нещо, което е критикувано при Маркс. Тук е доста директно. Най-вече критикувано през призмата на критика към понятието за интерес. Някакъв фундаментален социален феномен. Всяка класа е определена на своя интерес. Интерес, така целистивен интерес. Да запази своето господство. Пък работците имат друг интерес. Да се освободят упражняването на тях господство. Отвъд това понятие за интерес, което за делиосите ли се оказва някаква по-скоро работа на порядъка на класната дори, такива неща, с които говорихме при Лакан, са поне преди тези неща. Зад тях, зад интерес, има един процес на желанието. Сега, категорията желание при Делиос и Гуаттари е съвсем различно стои спрямо Лакан по-ново и не знам как се мисли, че има нещо, с което може да бъдат напълно така в съгласие. А само да кажа, има един слух, аз не съм попадал на писмено свидетелство, но от много хора съм чул и от лаканианци, и от делизианци. В някакъв момент изглежда Лакан бил казал, почитайки Антидип, тези хора са казали точно това, което аз искам да кажа, а по всички мои ученици са абсолютно сбъркани, нищо не са разбрали, просто папагалски повтарят моите думи. Трябва да сме целият праз да излезе това, което аз искам да направя. Ето Делиос и Гуаттари са го направили. Тоест, той Лакан, впрочем, не веднъж прави такива неща. След изнасянето на доклада на Фуко, що е автор, Лакан в обсъждането казва: аз много се радвам това, което правих, това е точно това, което аз правя. Всички, които са извън неговия кръг, са признати, всички, които са в неговия кръг, са отречени. Това е малко такова, той се е изживял малко като буддийски, дзен-буддийски учител, който учи по особен начин своите ученици, като непрекъснато ги унижава. Така. Сега аз съм много най-кратка бележка под линия 23-42 страница. Струва ли, че възхитителната теория на желанието при Лакан има два полюса. Единът по отношение на обекта малко а, като желаеща машина, който определя желанието чрез реално производство, надхвърляйки всяка идея за нужда и за фантазъм. Това ви го сложих днес. Другият по отношение на големия друг, като означаващо, което отново въвежда някаква идея за липса. Колебанието между тези два полюса, аз съм се виждал в статията на Люклер или какво. Така, значи, това, което те приемат, е обекта малко а, като желаеща машина, която определя желанието чрез реално производство. А това, което не приемат от Лакан, е големия друг. Сега, как може да приемеш, защото да не приемеш другото, не става ясно, тъй като обекта малко а се произвежда тъкмо като елипса в големия друг, е концепцията на субекта. Но все пак виждаме кое за тях от Лакан изглежда Стало погледнато, като го провръщат. Това е, нали, специално го приемат, без да го приемат, без да приемат структурата, в която е вложено, а по-скоро го приемат един единствен мотив от него и го превръщат в основен мотив, превръщайки цялата конструкция. Значи, така да се каже, обектът малко е много твърдично достъпен и оттам нататък вече всичко вторично изниква, така да се каже, в процеса на работа и разкръщането на това, което е на лице при обекта с малко. Сега, забелязвали сте, предполагам, като сте чели първата глава, че тук се говори за синтези, които са така някакъв последователен ред изложени. Тези синтези до голяма степен следват тези три категории, идващи от Лакан, в някакъв много необичайен ред. Първо реалното, след това символното и накрая въображаемото. Така не е строго погледнато много така. В крайна краща за тези реално се говори само някакси в ретроспекция вече от към символното, като в някакъв смисъл идва и най-късно. Това вече е включването на говоренето, езика, реалното езика. В случай си казваш името, да знаеш, че си българче, аз съм българче, келтски. Това е вече включването ти в символното напълно. При Делиос и Гуаттари не е така.
някакви непрекъснати преобразования, всичко, което имаме при Лакан. Впрочем, преобразования, които препращат към много други неща. Вече, като изработят някаква схема, които препращат и към други неща, отвъд Лакан. Препращат към Маркс, например. Препращат към логиката на капиталата и Маркс, което има част от разследване. Тук бих прибавил тази формула на самия. Маркс, пари, стоки, пари, прим. Това започва след бавна стойност. Логиката на подреждане на синтезите при Делиосите е директно подведена като някаква специфична преформулировка на тези отношения. Значи, тук синтезите едновременно коментират психоанализата, едновременно коментират Маркс, които са свързани с Маркс и също време имат някаква връзка с Кант. Защо? Каква е връзката с Кант? Кант е всъщност, може би първи все пак мисли за европейската модерност, който говори за синтези. Първо. И второ, той говори за синтези и във връзка с синтетичната работа на самия субект, в процеса на оформяне опита. Тези синтези могат да имат легитимна и нелегитимна употреба. Особено, що се отнася до особеното мнение и разум. Всъщност Кант е, така да се каже, важен момент, за който не сме говорили връзка с желанието. Тук може би сам Кант е така посочен като някакъв предходник на това, което ще бъде фундаменталната теза. Макар че този, който е отзад, ние го споменахме самото начало. Но който присъства по-особено, не директно чрез концепция си за желанието, макар и, може би, и това ми. Значи, забелязали сте желаящи машини и желаящи производство. Това са централни категории. Желаящи производство, т.е. желанието като производство. Желанието като произвеждащо. Е нещо, което те изличат в случай по-скоро Кант. Въпреки, че има връзки с, и може би самия Кант е бил повлиян от нещо, което имаше още при Спиноза. Самият Делиос е бил голям Спиноза. Нарича го принца на философите, Христос на философия. Има важна дебелост с него. Но Спиноза може би ще стане по-важен за проекта, който разгръща тук в следващата книга, продължението на различни житния, трябва плоскост или плата. Така е. Знам, че се че е плоскост. За всеки случай, при Кант има следното нещо. Кант има идентификация на най-висшата способност на субекта, разума, като способност за желание. Защо? Защото разума произвежда едни особени обекти за себе си, за собствените си дейности, които му се насочват. Едни особени обекти, които не са му дадени в опит. Той действително се изработва едни такива обекти. Бог, смъртието на душата, едни такива неща са обектите, които мислят, така да се каже, разума, но те са някакси възникващи като такива някакви обекти, в процеса на самия разум, в никакъв случай не са му дадени някъде друга. И това е свързано с желание. Тъкмо там някакси тръгва това конфигуриране на концепцията, че желанието производство. Това не е една реконструкция на Кант. Естествено се. А нещо друго? Не, което е. Това не е във връзка с Делиос, защото всъщност думите на Кант са други по въпроса. Той казва едно такова малко смешно от сорта. Ето сега, като дава възможност на разума да се занимава с такива идеи, които не може да познае, направи го, за да дам път на етиката. Не. Иначе употребата му тук ще бъде друга. Критиката пък на Делиос и Католика на Кант, точно това, че той след като е направил това движение, едно такова желаещо производство, където обектите възникват желание, се контролира директно, самият той се отдръпва от това. Това е радикално откритие философско.
Въобще всички се отрутват. Това е малко или много теза на тази книга, освен Спиноза. Спиноза е който е Салтев. Това е Христос на философите. Именно, че желанието не е мотивирано от липса. Желанието, производство, правен, възникване. В самия процес на битието. Желание тук не е нещо човешко. Пак да кажа. Това преди човека и природата, преди културата, преди всички тия странни механизми на самата култура да, така да скажа, се заплетат в един процес на желанието. Желанието е самия процес на природата, на битието. Желанието е битието като процес на производство. Битието не като някаква субстанция, твърда даденост, а като процес. И това се казва пак в тази въвеждата част е въведено някакси категорично. Всички синтези са доколкото синтези са производство и първият синтез е производство на самото производство. Тоест това е един спонтанен процес, самосъздаващ се процес. Това е, така да се каже, действително логично първичен. Процес на саморазгръщане. От там нататък тръгва, така да се каже, всичко остава. Всичко друго е вторично. Това е първичен процес на производство. На самопроизвеждащо се производство. Сега, кой е първият синтез? Сега, желая още една оговорка. Предлагам действително да оставим някакъв час и говорим в следващия път. Да, можем. И за това ще спомена някакви неща. Тук се появяват всички тези синтези, се появяват за втори път в текст, който е подписан от Делез. Предишният текст, споменат от мен логика на смисъл, вече говори за тези синтези и също тези понятия се появяват още там. Понятието, което тук е така монострално седи, тялото без органи и също е там. Тази книга логика на смисъл се занимава с някакви много близки до Лакан теми. За възникването на едно такова разграничение и въобще отношение между думи и неща, между език, някаква структура и това, което приема за реалност, за нещата, за тяхно състояние и така нататък. Което нещо, това отношение между това разделение, въобще между неща, е постигнато чрез изработването, възникването и организирането на нещо, което се нарича там смисъл, чрез една поредица от синтези. От тялото се тръгва към едно непрекъснато разхвърляне на тялото към формиране на смисъл. Тялото, разбира се, е безсмислено. Няма смисъл. Възникването на смисъл е безсмисленост. Но там също тези синтези са съвсем друг порядък, съвсем друга зависимост. Тук втория синтез, ще кажа нещо малко, там е третия, да наречем финален синтез. Там действително се следва схемата на Лакан някакси, доколкото не виждам сигурното идва някакъв. Тоест, едновременно тук има едно удържане на някакви мотиви от такива по-ранни латиниански конструкции и едно странно преобръщане, странни размествания стават. Да са непременно сигурно доколко съм систематично удържан. Тя е малко такава и тя написана малко импровизационно. Тя е много по-строго систематично, колкото изглежда на пръв поглед и може би малко по-малко строго систематична на трети поглед, когато вече очакваш тежката система. Тя не идва. За сметка на по-късно. Проектира се. Да, сега. Говориш за синтез, аз почваме с синтезите един по един. Аз мисля това да го вземем следващия път, тъй като има 10 минути. Добре, по-малко. Бих искал да кажа някакви думи за желанието общо. Значи, желанието е производство. То е производство на реалност, реално, свързано с реалното. И при него не става дума за липси. Тоест, желанието не работи през липси. Там е потоци. Ние потоци е частичен обект, т.е. нямаме цялостен обект на желанието. И това е много готино, защото е много различно от всичко, което сме чували за желанието и което сме склонни да мислим интуитивно за желанието. И аз, принципен привърженик на контраинтуитивните теории, все пак си мисля, добре да има примерите, които дават, кой от тези примери е пример за желание? Кое позволява ние да наречем тези неща, които те описват, желание?
Не е ли първата възможност за подобна теория една скрита ресемантизация на думата желание? Но до тогава ние можем да наречем както и искаме другояче това, което е нещо. Тоест, може да го наречем процес. Процес употребява в друг смисъл, но... Да, процес е много важен, но може да го наречем диван. Няма значение. В смисъл, искам да кажа, че може да наречем движение. Движението не е свързано с липс или... Не знам... Значи, това е, разбира се, важен въпрос. Дали става въпрос за думи или за неща. Тоест, действително тук, какво общо има това с теория на желанието? Има, защото в край на краищата това желащо производство, това, което говорят като процес на самото реално, също време на съзнаването. Така че то традиционно винаги е било свързано с проблема за желанието. В психоанализа, по-конкретно, винаги от психоанализата обяснява желанието, че съм съзнавал. Самото несъзнавано, категории при Фройд възникват, за да се обяснят такива някакви неща, процеси, свързани с желанието. Така че има връзка, която е естествено точно концептуално историческа, облетена точно в тази психоаналитична линия. Разбира се, несъзнаваното вече при Делез и Гатари не е просто индивидуално, както при Фройд, дори не е просто някакси културно несъзнавано, както е при Лакан. То несъзнавано е като природа. Това е природата на нещата, е самото несъзнавано. Всичкото е несъзнавано. Самото съзнание, така естествено така. Или нещо, което се конституира несъзнавано. Така че това е тяхната теория за несъзнаваното в края на краищата, като процес на самата не просто човешка природа. Да, но те запазват думата на желание. Те можеха въобще да я махнат, така няма никакво желание. Това е природа. Те в някакъв смисъл и така. Няма никакво желание, в смисъл на... Традиционното разбира за желание. Ако ще се говори за желание, трябва да се говори за производство. Но пак трябва да се говори. Отговор на... Единственият шанс да си свършат работата е, ако това, което напълно ще оттекат именно вътрешното на психоанализата, те го откраднат, защото всичко друго им трябва да се стане. Затова единственото, което няма да го има да те спират да говорят за желанието. Добре, за мен е момент на тия, това ще си струдно да наричаме това желание, защото попадаме едно предварително триангулиране на желанието в психоанализ, затварянето на желанието в този седен триангул на новата приятел. И от тази гледна точка самата критическа целата ни иска всичко това да бъде наречено желание. Аз имам един добър пример тук. Макар че напоследък много харесвам начинът, по който Делез анализира случаи на никой на да режима на лудост. Обаче ми се иска да имате прави, че въпросът на желанието стои също така и на толкова конкретно ниво. Не може ли какво ще каза за малкия вид? Така, първо ще скажа четвърта страница. Това е едно момченце, което посещава Мелани Клайн с неуточнено разстройство, което обаче последствие се превръща в тежка депресия, макар че в началото е изглеждало, че то става по-скоро биполярно разстройство. Мисля, това няма тук, но това е част от описание на случаите, които можете да намерите около книгата в Антиони. Мелани Клайн пише за този малък вид. При първото посещение на Дик при мен, той не прояви никакво чувство, когато неговата медицинска сестра ми го повери. Когато му показах играчките, които бях приготвил, той ги погледна без да не е малък интерес. Взех един голям влак, който поставих в друг по-малък и ги обозначих с името Влад Тарки и Влад Дик. Той взе от там влака, който бях нарекал Дик, изпрекаля го до прозореца и каза Гара. Обясних му, че гарата е мама, Дик влизат мама. Той остави влака, изтича към мястото между вътрешната и външната врата на стаята, затвори се казвайки черно и тук си излезе тичешкова. Повтори няколко пъти тази маневра. Обясних му, че той прави черно от мама, Дик е черното на мама. Когато анализа напредна, Дик откри също, че умивалника символизира майчиното тяло и прояви на обичайен страх да се мокри из вода. Тази логика, по която действа този цитат, е въобще на малко по-нататък така. Кажи Дик или Шамар. Ако искаме да поправим тази логика, която ни казва кажи Дик или Шамар, признай Диковия си комплекс или бил санкциониран, защото ние няма как да го направим без да продължим да говорим за желание. И това така, че да настояваме, че понякога Дик иска да играе, например, с влакове, без непременно да прави да влиза в гарата на мама.
или без да прави черност мама и други подобни системи. Така че тук има определен завод, който не бива да бъде стратегически постигнат, независимо от тази семантизация. Аз съм напълно съгласен, но според мен питам се каква е цената, която е заплатена, и според мен не всяко изключване на липсата, не винаги, справяйки се с един, сме се справили с липсата, и в тази насока бих предложил следващия път да помислим не просто за липсата, а за функцията на отрицанието и негативността в цялата тази работа, защото тя трябва да изглежда много иманентистки, позитивна, така, утвърждаваща и прочее. Пък аз по-скоро бих настоявал за удържането на някакви негативни, в особено са негативни моменти, за която и да е теория на желанието. А иначе съм съгласен, т.е. естествено има стратегически момент. Трябва ли обаче да се мине отвъд липсата? Това е свързано с... Проектът в края на кращата, това е свързано с чиста епистемологическа страна на текста. Това е вътрешна критика на анализата. Съответно, за вътрешна критика ще работи с това, което основно говори, целият апарат. Целият апарат описва всичките феномени, за които ще се говори тук, като феномени, свързани с желанието, определено от липса. И вътрешна критика е това провръщане на това говорене, като желанието на фундаментално противна дейност, която естествено е вече някакси отвъд просто някакво ясно така недостъпност между човек и природа, между тяло и съзнание, и психика, и така нататък. Тоест, това е така тук. Естествено, те веднага, като тръгват да се хващат за вътрешни критики други дискурсии, ако щете, в следващия си проект, ще говорят за желание. Говорят за това. Как кажа? Това е въпрос, за който тук има отговор. И това е отговора за това, че всичките понятия са просто инструменти, свързани с конкретен прагматичен контекст. Няма понятия, които имат валидност отвъд прагматичен контекст на употреба. За всяко трябва да се изобрети много. Това е чисто логическа такава теза, която вече, така да се каже, е пряна в самата логия, която да се интересна. Така че аз не виждам тук проблем, по-скоро ми се вижда това не е толкова проблем. Проблемът ми е действително друго, да. Може би с позициите ролята на негативността. Дали може да бъде удържавано, това е логично. Но дали ще става въпрос за желание, в случай това да е мотива да се насочи за такъв проблем, не се вижда, че е толкова. Аз си го мислих все пак най-наивно и интуитивно, отново казвам, че харесвам контраинтуитивни теории, но част нещата се чудя в какъв режим аз бих ги нарекал желание. Не бих ги наричал желание. Не се може да следващия път. Добре, оставаме с този текст за следващия път. Друго да им дам? Няма да им дам. Ако желаете, ако стана време за следващия път, да започнем темата за възвишеното, ще ви пратим един текст да го прочетете сега. Не знам дали... То няма да остане време. Не. Спокойно да си говорим за дъските. Но, така да скажем, може да го пратим още от сега, да си изберем някой от вас да говорим по него за по-следващия.